Скъпи приятели, в момента имам честа и удоволствието тук пред мен да стои един така много известен българин в културизма, в тези бодибилдинг среди и така нататък. Имам честа да разговарям с Радослав Ангелов, който е единственият българин, който за четвърти път ще представлява България на Мистер Олимпия. Да кажем за всички вас, че Мистер Олимпия е най-престижното състезание за културизъм в света. Аз признавам си, миналата година имах възможността да те наблюдавам на едно състезание Балкан Гран Прикс, където всъщност бяха и квалификациите, където успя да се класираш и за Мистер Олимпия. Да ми кажеш в началото какво те води към Казанлък и как се чувстваш тук, харесва ли ти града? Благодаря за представянето първо. В Казанлък съм по работа, така да се каже. Дойдох, значи, защото съм партньор работим партньорски с МЛО, а тук е представителството на МЛО за България, така да се каже. Меката на хранителните добавки е в Казанлък. По този повод съм във вашия хубав град. Наистина съм очарован. Разбрах, че дори има 50 000 души. Аз за първ път съм в Казанлък, не знаех абсолютно нищо. Разбрах, че калашник се прави тук. Аз съм го чувал, но съм го забравил във времето. Тук между другото може да си навлечем малко така негативни коментари от нашите жители, тъй като те са малко чувствителни на тази тема, но със сигурност тук е най-голямата оръженица в България. Добре, да ни кажеш как се постига такава спортна форма, в смисъл начина, по който изглеждаш в момента, да го кажем на всеки един наш зрител, как може и той да изглежда като теб? Това при мен вече се е превърнало в професия и общо взето, за да си добър в това, което правиш, да си професионалист в своята сфера, трябва да даваш всичко на 100% от себе си. И при мен е така, давам всичко на 100%. Това говорим за стриктен хранителен режим, стриктен тренировъчен режим. Гледам да не се ядосвам, гледам да водя спокоен начин на живот. И общо взето това е, няма никакви тайни. Успяваш ли да водиш спокоен начин на живот, защото днешно време си е предизвикателство, откъдето да го погледнеш? Опитвам се, старая се, не мога да кажа на 100%, че успявам. Съня не ми достига почти всяка вечер, не мога да се набавям 8 часа сън. Такова не е ежедневието. Забързано, стресът е голям, но трябва да сме положителни и да се опитваме да сме спокойни. Как се стига 4 пъти до Мистер Олимпия? Ще го кажа така, има една приказка, първия път боли, първия път тук беше най-трудния. Първия път беше трудно, следващия път не. Значи, веднъж като ти удрал тока, знаеш какво да очакваш. Пак дадох всичко от себе си и ето ме вече за четвърти път ще бъда на най-голямата сцена по бодибилдинг в света. Много хора да казват за вас, че примерно не ви разбират. Казват си, това са хора, които вкарват страшно много, ако искаш химикали, препарати, каквото искаш в телата си, лишават се страшно много от храна и така нататък. Дай да обясним малко повече на хората всъщност, че това не е точно така. По-скоро тук говорим за силна воля, психика и неща, които в крайна сметка оказват влияние на всичко останало. Абсолютно не е така, както изглежда отстрани, както се тиражира. Това го правят хора, които не са професионалисти и търсят да станат известни по скандален начин, като скандализират по този начин нашия спорт, но те не са в нашия спорт, не са професионалисти, не се състезават на големи сцени. Това тръгва от такива хора, които са, пак ще го повторя, търсят някаква така известност бърза. При нашия спорт наистина трябва да си малко луд, за да оправиш това. Наскоро беше Великден, аз не съм ял козунаци, всички хора ядат козунаци по Великден. Аз само гледах и това не е само за Великден, това е по всички празници целогодишно. Режима се спазва, ставам в 6 сутринта,
правя кардио 1 час, половин 1 час, зависи от периода. След това си спазвам хранителния режим, жив умрял, ядам си храната. И да имам работа, спирам с колата и изяждам си порцията, която ми е този час и продължавам. После имам тренировка и така всеки ден е еднообразие. Нищо различно не ми се случва. И това наистина е много скучно и много малко хора могат да го разберат. Затова остава неразбран този спорт. Всъщност, тук не говорим ли защото предполагам основната думичка, върху която ти се фокусира, основното е дисциплина. В смисъл, при теб основно и при всички твои колеги, които спортувате на този тип спорт, основното е дисциплина. Да, абсолютно. Дисциплината, това е основата на всичко. В която и да е сфера в живота, ако искаш да се развиваш, водеща е дисциплината. Чувстваш ли се по някакъв начин успял в това, което правиш? Не. Не мога да се кажа, че се чувствам успял, не мога да кажа, че се чувствам известен и такива неща. Добре, коя е първата мисъл, която ти минава рано сутрин, като се събудиш и ако си, примерно, се наспал? Коя е първата мисъл, която ти минава? Всяка сутрин е една и съща. Първата мисъл е да се кача да правя кардио. Обаче понеделник, понеже имам ден за крака, не правя кардио и си казвам, днеска нямам кардио. Добре, смяташ ли, че сега да погледнем, и тъй като посещаваш фитнес зали и виждаш доста хора, които тренират, смяташ ли, че в последно време българите изградихме култура в себе си да тренираме, да поддържаме телата си? Каква според теб е тенденцията? Абсолютно. В последно време българите много тренират в фитнес залите. Превръща се все по-масов спортно занимание, нали, да са по фитнес залите и това е една положителна страна. Нали. И тенденцията е все повече да влизат българите по залите. Залите се увеличават страшно много, оборудването се подобрява постоянно и сме на едно, смея да кажа, много високо ниво. Добре, да кажем и нещо и за хората, които искат да постигнат много добър ефект върху телата си и така нататък и в повечето случаи стигат до там да използват препарати. Да го кажем така, приемането на препарати въпреки всичко е опасно, ако се прекали и така нататък и ако не се използват правилните количества. Какъв е твой съвет към всички, на които им предстои и гледат това видео и искат да предприемат някаква такава стъпка? Значи, моя съвет е, ще кажа пътя, по който аз съм минал. Моя съвет е първо да влезете в фитнес залата. Това е първото. Да почнеш да тренираш, да си опознаеш тялото, да дадеш максимум от себе си, вече да няма на къде просто. Дай си за една цел такава, всеки месец да дигаш по-тежко с 1 кг. За една година това са 12 кг да дигаш по-тежко. Когато спреш да качваш сила на дадено упражнение, тогава вече можеш да се замислиш да си вкараш хранителни добавки. Те са задължителни дори понякога. Второто нещо е храненето. Значи българите малко така трудно искат да спазват хранителен режим. Такава ни е кухнята, вкусна и наистина не е лесно да се спазва хранителен режим, но първо място са тренировки, на второ място е хранене, след това имаме хранителни добавки и ако не постигнеш с тия неща желания ефект, повярвай ми, препаратите няма да ти помогнат. Тоест, говорим, че преди да преминеш към подобно нещо, говорим за непрофесионалистите, трябва да опознаят преди всичко себе си. Трябва да вложат търпение в едни 5-6 години да развият телата си максимално, физиките максимално и дори и тогава според мен няма да имат нужда от препарати. Какво предстои за теб, да кажем, до края на годината? За мен предстои единствено първото, което е Мистер Олимпия. Вече съм класиран. След това ще видим. Отново сме домакини на Про Шоу.
което се пада една седмица след Мистер Олимпия. И според зависи кога ще се прибера от Лас Вегас, може отново да участвам. Ще можеш ли? Да, това ще те питам дали всъщност ще си подготвен и тогава си предполага, че ще си в върхова форма. Да, ще съм подготвен във всички случаи, просто не знам как ще се получи с полетите от Вегас до България, защото... Тоест, искаш да кажеш, че в следващите, може би около 5 месеца, защото толкова предстоят до Мистер Олимпия, ти ще си фокусиран само върху това и ще работиш само за твоето участие на Мистер Олимпия. Абсолютно, да. Фокуса ми ще е изцяло върху Мистер Олимпия тази година, защото честно да се призная, миналогодишното ми участие бях малко разочарован от класирането. На предните две бях с по-добри класирания и сега искам да постигна максимума. Как ти се отрази това? Със сигурност не си го приел много добре. Ами не е приятно. Тежко е, като знаеш, че си дал всичко на 100% цялата година и изведнъж да не си направя една елементарна преценка кога да кацна във Вегас и кога да си заредя тялото, нали, за състезанието. И не е приятно наистина. Но този път се предполага, че вече ще изчистиш тия детайли и всичко ще е наред. Ами да, това е хубавото на грешките, че може да се учим от тях. Това между другото е един много хубав финал на разговора ни. Аз безкрайно ти благодаря, че така откликна на нашето желание, на нашата медия да интервюраме най-здравия мъж на България и единствения българин, който ще участва за 4-ти път на Мистер Олимпия. Желая ти успех! Благодаря.